Приключение опасно за Випо и приятели, захвърлени от буря на островът на времето. Випо! Да оцелееш на острова на времето с Випо и приятели. Владетелите на сезоните пазят 4 магични камъка. Випо, пази се от ток. Победът е в теб. Смело напред. Випо с приятели. Сценарист Майкъл Маурър. Дома се прибери. На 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 Випо, камъните намери. Режисьор Идо Енджел. Господарят на времето, властващ на острова на времето, ми възложи една важна задача – да намеря камъните на четирите сезона и да му върна амулета. Само така щяхме да спасим острова на времето и да се върнем у дома. Но докато чаках да дойде първия ден от пролетта, трябваше да опазя амулета. Уф, Йоши, ти наистина обичаш миризливото сирене. Вкусно. Випо, опитай тази плодова наслада. Моята последна вкусна бълбукаща напитка. Или е това, или е отварата за по-гъста козина. Какво мога да направя за теб, Випо? Търся къде да скрия амулета. Хрумна ми нещо страхотно. Моето напълно невъзможно за откриване супер-супер тайно скривалище. Ако го намеря, разбира се. А, не, не е тук. Няма нищо, докторе. Намерих точното място. Тук мога да го достигна само аз. Трябва да видя как се справят пазачите с тренировката защита срещу гоговете. Ей! Как да изляза от тук? Помните ли тренировките? Конго няма нужда от тренировка. Всемогъщ Конго винаги готов да удря и чупи. Щом е така, защо не изиграеш ролята на гоговете? Ела ме хвани! Голям бабуин! Бабуин! Силата на изкуството! Не можеш да победиш всемогъщ Конго с кокосов орех! Не знам. Казват, че жонглирането на Андре е зашеметяващо. Това е нищо. Аз мога да те победя с шега. Какво има ли лави точки, 10 космати крака и 3 големи очи? И аз не знам, но в момента пълзи по крака ти. Хвана се. Беше смешно, Зиги. Всички сте страхотни. Добре, да си починем. Никаква почивка. Заслужаваме едно парти. Страхотна идея. Да го направим. И ти си поканен, Випо. Трябва да отида при господаря. Ще се опитам да се върна на време. Вие бъдете на штрек, за да не ви изненадат гоговете. Нямаш грижи. Хайде, да поканим останалите. О, какво ще кажете за тази? Защо гоговете са покрити с бръчки? А? Някога гладили ли сте чудовище? Не е честно, Тоби. Изпускаме веселбата. Не можем да напуснем този пост, докато Андрей и Мануел не ни сменят. Тогава ще отида да ги доведа. Джоуи, чакай ме!
Гогове готови. Гогове отива. Андре, Мануел, ваш ред е да пазите. О, само още една шега с Гогове. Моля ви, Зиги е много добър. Чували ли сте за Гога, който е бил толкова грозен, че е трябвало да изненадва огледалото? Хайде, шегата е доста добра. Всемогъщ Ок не харесва шега. Всемогъщ Ок властва цяла джунгла. Кажете, Ок, къде е куче? Защо красивата Бети и нейните смели приятели трябва да слушат един голям зелен грозник като теб? Да, ние сме повече от вас. Алегро, анданте, насам! Гогове, хванете ги! Трябваше да останем на поста. Можехме да ги предупредим. Трябва да намерим Випо. Качвай се! Гог подушил. Кот е бити вътре. Гог, отивай, търсиш амулет. Амулетът? Летящо куче! Летящо куче! Летящо куче! Летящо куче! Гогове, свалете куче от небе! Оцелили куче! Випо, добре ли си? Добре съм. Но как са успели да влязат в селото ни? Влязохме за малко вътре и те се промъкнаха. Ние сме виновни. Това не е умна постъпка. Но можете да я поправите, като ми помогнете да вляза. Хей, Гогове! Не можете да ме хванете, защото мога да скоча чак до Юпитер! Да! Сега ги вържете! Аз отлитам! Още не са стигнали до лабораторията. Амулетът е в безопасност. Сигурно търсят амулета. Няма да го търсят в моя дом. Гогове, изчезвайте веднага! Коте бити! Много силна, много силна! Много силна! Гасим лампите, очички! Много силна! Това е само началото! Гогове! Мен ли търсите? Куча! Заслужихте си го! Випо, гоговете са навсякъде. Търсят амулета. Трябва да отидем при доктора. Дошли са за амулета, докторе. Трябва да ги прогоним от селото. Да, тези създания трябва да имат слабо място, което да използваме. Аз знам слабото им място. Те изобщо не харесват хубавата музика. Онзи с големите уши полудя, когато започнах да свиря. Браво, Амадеус! Големи уши е много чувствителен към звуците. А шпионско око реагира на светлини. Имам идеалния инструмент, с който ще просветля деня им. Това значи, че тесен нос има добро обоняние. А голяма уста сигурно разпознава вкусове. А голям юмрук е силен, но не колкото мен. Добре, ето какво ще направим. Ей, големи уши,
Елайме пани! Добре, Амадеус, ти си! Това е музика за ушите им! Едно, две, три, давайте! Погледни, шпионско око! Лоши гогове! Върнете се тук! Върнете се тук, лоши гогове! Време е за обяд, гогове! Хей, десет нос! Насам! Моето миризливо сирене ще ни отърве от тези гадини! Гогове, не си отива! Те бягат към хълмовете! Направи го и ти! Гогове, ние смачкаме куче! Дръската и красива Бети би искала да види как ще го направиш. Хе-хе-хе, могъщ Ог не страхува от мъничко коте. Не, могъщ Ог страхува от тях. Ние победихме тези грузници. Трябва да го отпразнуваме, приятели! Кой има балони? Някой иска ли сирене? Не! Не. Никой ли? Не. Сирене? Не! Е, какво? Нещо лошо ли казах? Селото беше в безопасност, но предстояха още предизвикателства. Пролетта наближаваше, а с нея и моята мисия за камъка на пролетта. Преводач Александър Владовски. Ролите озвучиха актьорите Светлана Смолева, Даниела Йорданова, Кирил Бояджиев, Христо Бони. Тон-режисьор Мартин Евстатиев. Режисьор на дублажа Петя Силянова. Обработка Графити Студио.